приключих ли? Добре, тихичко. Ако обичаш, брат ми. Аз ще ви пусна малко музика, за да се разведра, защото на мен ми е скучно. Да видим какво да ви пусна. Направо ще ви пусна целия си траклист. Така, започваме. Ще играя един сервер, след което ще спра да записвам, защото имам записване до 1 минута, за което съжалявам, но не 1 минута, а 10 минути. И ще направя няколко клипа, за да не ми се изгуби записването, разбирате ли? Така, само да видя дали записвам. Би трябвало да записвам. О май гад! Здравейте! Днес ще правя клип на Wolf Team и с моите приятели Димитър и Тихомир. Така, започваме, гледайте. Митко! Долу под клипа можете да се абонирате за мен на страницата ми във Facebook или на другите места, ще видите. Така, Митко, на кое място беше сервера? 19. Добре. Дами и господа, понеже аз сега започвам играта, съм леко слаб, но се надявам да не играем с вълци, така че понеже с вълк съм много слаб. Мити, ари от нашите места. Оу. Аз не мога да победя. Окей. Дами и господа, спокойно няма да го бия, сега това ще се промени. Понеже за сега нямам хубаво оръжие. Той, както виждате, има доста оръжие, но... добре, сега вече играта загрубя, започвам да се оръжията вкъпвам на едва. Те са снайпери повечето. Аз съм доста добър с снайпери.
Само секунда ми те. Не ма убивай, чули? Добре, имам още 5 минути нещо да записам. След края на тази битка спирам записването. Мисъл, дори няма да е накрая, ще остане време. Да, може че почна. Добре. Петя! Те някога трябваше да умре. Дами и господа, нямам снайпер. Сега ще трябва да играя съвсем 16. Изглежда съм имал само главен снайпер, за което не знам защо, но... О, мъгъл отново взех М16. Както да е. О, и това беше кофе. О, доста бързо ме свали. Но сега вече ще загубят нещата. Понеже съм цикнал по-рано, имах един снайпер хубав, доста добър. И поне съм цикнал да го вземам. Сега ще имам само този снайпер. Но това не е проблем, не ще загубя. А той ще бъде снайпер изпризол. О, не! Как не ме нацепи в кофа? Ба, това не е. Много пъти съм 16. Никой, да не дойш пак от близко. Защото е малко гадно, аз съм с снайпер. Ау, фак. Това определено заболя. Може би второто ми снайпер. Вие се